Това ми разби кейса, бат. Ma se io andavo a mangiare per me se no Мама се коса. Изгубихме го. Мале, това напомни ли Чорли... Не, топлят е удно. Тук гледам. Те двамата изобщо не си се надърсали вече. То не ги е фанал, не? То не ги е пускал. Добре. Да, с кожената поличка. Добре, брат. Това само на задна лата. Биг бос. Оста, пендели. Внимай, че люля не тегав. Албанската мафия. Цялата. Тука. Това е албанската мафия. Гуд. Чоранко му изчи снимаш. Благовестие, Ванама, добър вечер. Тихо, помахай само и това. Добре, брат. Хубаво момиче, брат. Ама с грозен пендел, брат. Гледай сега. Тройка на разсъмване. Здрасти! Какво правим? Препознавам се, че ми е приятно. Ама се обръщате, как се обръщате, бате, ти луд ли си? Леле да кажеш на момиче, здрасти, всичко се обръщам. Така е, брат. Скача, бе, Димитър Цонев. Да, ама лелете как? Започна ли по-тъпко? Ай, по-тъпко. Ама тук верно може да се сбие някаква хавки пичка. Да. Ако... Толкова ми звъни само вер за колите, бати, ще стане работа. Гаранция. И ще му кажа някаква цена, дето за мене, нали? Ще кажа, брадър, ти тези коли да не ги взимаш от... Има две автокъщи в Ахелой, в Бургас и в София. Дава коли под найем, бати. Голямо копале, силно копале. Борислав Андреев. Какво ставаме, дюнерджията? Какво ставаме, охлюв? Нека да се заредим и да пикаме, защото Къде? Къде ще се зареждаме, брат? Иначе така е. Нашето е силно. Няма как. И то се смезе, брат. Не са напушени, бе, брат. чукам и двамата. Абе, майка му, де. Къде ходиш? Къде хода ми малко в София? Тук има двама-трима за управяне. Утре заминавам пак на море, брат. Няма как. Дойдох специално заради една мърша да я прибия и така. С моя вер. Остава пендели. Сигурно става пендели. Снимали се нашето момче. Снимали се Big Boss. Добре, ме мой. Ма тебе ще отрежа направо, бе, момиче. Въртин дюнер, вала ти, брат ми. В Люлин ли си, бе, луд?
Ако се в Люлин, после ще мръдна към Люлин, че е малко сдачи за тебе. Каризма да ти. Румяна Динчева. Добър вечер. Я послушаш на Зорго. Рампантинта. Мирослава Илиева, добър вечер. Леле, майко. Бем ти ендекато. Коя бе? Рано все да го правя. Аз виждам всичко. Я го снимам. Кое? Чакай, да бе. Данко си казвам. Мой биг бос, брат. Снимай го, брат ми. Big boss. I'm the boss. Снимаш ли го? Да. Обаче хубави снимки прави, да еба изгледа му да еба. Това е Фики Стораро! Добре бе! Страшно двойка. Телефон се бачи. Бати, това ако не е пендел, бати се плюй бе. Ти лут ли си бе, брат? А може ли да плуваме? Мафията на София. Поддържат се цял град Люлин. Да не съм ти чул името, бе. Само мафия, гледай какво става. Айде по-покажи се, бе, Антонио Бандерас. Албанско-българската мафия. Да. Ще превземем Люлин скоро. От първа до тя до 10-та част ли? За сега да. За сега. Мислиш да правиш 11-та ли, бе? Добре, бе. Виж коя по тука, брат. Я? И аз самотна дама си говори, приятно ми е, Данчо. Леле, това как удари, брат. Те как ще ги удара и двата. Не види се. Ще имаш двата, нали знаеш? Тук има ли ще имаш. Много си отремижли, бе. Не искате ли нещо друго? Почвай, бе. Почвай, за какво ти плащат хората, ма. Аре, стига си ми писал да не те прибия, бе. Шатрата. Дерят им баронки, бе. Дерят тия филма. Тремичи. Мога да разходим още, бе. Тя Витушка. Бе, знам, нека надолу нещо, купче нещо мърднем. Южния парк. Южен парк. Да. Добра идея. Хайде, чуем ниво. Южен парк. Красота небесна. Сега гледа ли стигахме до там, кой беше? Сред ли сте ходно? С какво да хвана от тук, бе? Не мога, брат. Не мога. Данчо се казвам. В майката да е умра. Изпусна си цаките. Това не дърго. Мама си толкова кухня. Само скиби. Един пендел и само клутки. Какво? Той шефът е с шефата на Кучев. Да. Кажи?
трябваше ми една услуга, но там вече трябва да се застъпиш, брат. Кажи. Да му уредим постоянно пребиваване на баща. Брат, той баща ми уредили си постоянно пребиваване, няма кой ме никъде. Чакай, ще звъна на брат ми после, бе. Аре, звъни му да говорим. Тук цял знаеш какво му трябва? Той има брак с майка ми, обаче му трябва адрес на регистрация. Това е целият хуй на постоянно пребиваващия. Добре, ще му звъна след малко. Чакай му да влезе на линия. Той влезе на линия, ще включи и телефона, сеш. Да. Добре, че ми каза. Там може да Ау! Дай си навра секцията в главата, брат. ще навра в моите секция взе. И в това също. Ей, бате, негър, скиби. Звъна на Алес, какво става? Негро там, вика. Дебил.